Oh yeah, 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 yeah. Okay. Get it, Nicole. Oh yeah. Crisco Beats. Момиче като мен няма работа с теб. Да, мерси за поканата, но деня ми е заед. Не мога като тях да бъда само трофей. Знам, че искаш да си с мене от първото ми здраве. Момиче като мен, пари като реотан. Дълго няма да те бави, утре токи си до там. Не изпускай точно днес, ти за мен ли си дошъл? Без да имаш задни мисли, обичай би ли могъл? Ти ли си това, което търсех? Ти ли си това? Къде беше Росинга? Питам те, къде беше Росинга? Ти не дей, никъде без мен. Ти не дей, ти не дей, никъде без мен. Ти не дей. Къде се губи до сега? Къде си бил преди това? Къде се губи до сега? Къде си бил преди това? Момичетата с теб има много като тях.